Здравейте, скъпи приятели! Вие гледате Песни за душата, а аз съм Миглена Хаджипенчева. И днес ви каням в света на градските шлагери. Стил, който музикалните специалисти определят и като градски фолклор. Ако това е любимият ви жанр, решението е лесно. Просто останете с нас. Душевната наслада ще е пълна. Обещавам! И за да съм убедителна в своето обещание, предлагам сега да видите краткият ни видеоанонс с предстоящото днес. Днес Песни за душата ще започне с изпълнение на група за стари градски песни Незабравими спомени при читалище Иларион Драгостинов, село Арбанаси, община Велико Търново. След тях очаквайте песните на вокална група за шлагерни стари градски песни Славея към Народно читалище Отец Паисий 1933, град Габрово. Накрая ще завършим с магнетичната Виолета Балканска и нейната авторска песен «Ловеч». След краткото видео представяне на това издание на Песни за душата, сега можем да преминем към самите изпълнения. Днес започваме с песните на група за стари градски песни «Незабравими спомени» при читалище Иларион Драгостинов, село Арбанаси. Борис Спиридонов. Сигурна съм, че този състав ще ви докосне по неповторим начин. Чуйте трите песни и интервю с изпълнителите. Yeah.
За първи път ли този състав участва на сцената на Старопанински събор Балкан Фолк? За първи път. Какво ви доведе при нас? Доведе ни мащаба на форума. Решихме, че мащаба е много голям, много престижен и решихме да участваме и ние в него, за да се включим в този престижен фестивал. С какви изпълнения се представихте? Повече за репертуара. Значи, ние пееме класически стари градски песни. Днеска пяхме «Не остарявай любов», «Не оставяй сърце без любов». Просто за любовта пееме, защото без любов, нали знаете, нищо не може в този свят. И «Моето богатство» беше третата песен, в която се казва, че няма по-голямо богатство от любовта. Казахте, че са класически песни, а внасяте ли някакви промени в тях, осъвременявате ли ги или спазвате стила на градския жанр? Спазваме изключително стила на старата градска песен. Какви други участия сте имали до тук? Предполагам, че този състав е дълголетен. Много участия имаме и не е бивало да се явим някъде и да се приберем без медал, както и от този форум. Оня ден на 13-ти бяхме на последния фестивал в село Чавдар. Там получихме първа награда на много компетентно жури. Фестивала беше изключително интересен, изключително силни състави имаше и ние сме горди, че получихме първата награда на този фестивал. И на други. Утре, например, отиваме пък в полски Тръмбеж и там ще пеем. И така, където ни поканят и където и на нас ни харесва.
Сега съм сигурна, че зрителите са любопитни да научат малко повече за Арбанаси, едно емблематично българско селище. Това е Христинка, която е коренячка арбанащенка и нека тя да каже за родното си село. Ми селото ни е много старо село. Архитектурен резерват е, нали така? Архитектурен резерват е, но малко след земетресението 13-та година се събарят много къщи. Има около 5-6 стари къщи, които са реставрирани, запазени. Имаме 5 църкви, 2 манастира. Църквите само една не е реставрирана. Всички други са реставрирани, посещават се. Даже в едно от църквите имаме един германски квартет, който всяка година прави двуседмични представения в него. Въобще селото ни се посещава. Сега вече станахме и туристически център. Имаме на 30 хотела, непрекъснато имаме групи от цял свят. И се строи в стария стил, нали така? Да, така трябва, но някъде има. Има пролки, но обикновено се спазва това нещо. Много посещения има все. Да кажем, че той е съвсем близо и до Велико Търново. Да. Но селото наистина на времето е било много богато, с много богати хора. И след земетресението, след тези нападения, които са имали опожаряването на селото, много от богатите хора са го напуснали и така, така, но сега наново се възраща. Знам, че навред по земята има несметни богатства. Аз не мечтая за тях. Моето богатство си ти. Сдъха в букет виолети, щом ти пред мен застанеш. Караш веднага сърцето в радостен так да тупти. О, сина моди, аз имам всичко. Ти си до мене и ме обича. Не искам нищо, аз имам моди. От безбройните земни богатства, най-слабо мое богатство си ти. Наши са нощните сенки, наша е тази селена, само до мене годи, наши са всички звезди. Не искам нищо, аз имам много.
продължаваме. Сигурна съм, че останахте доволни от чутото. Сега, след песните на група за стари градски песни «Незабравими спомени», следва да продължим с изпълненията на вокална група за шлагерни и стари градски песни «Славея» към Народно читалище «Отец Паисий», 1933, град Габрово, с ръководител Лиляна Илиева. И тази дамска формация е сред участниците на 22-ят Старопланински събор «Балкан Фолк», ежегодно провеждан в Старопрестолния Търновград. И чист и светъл е като невинност. Луната като жълта раница, звездите чаша бяло вино. Снегът е бял като възглавница, и чист и светъл е като невинност. Луната като жълта раница, звездите чаша бяло вино. Аз искам да изтръпна цялата на зимата, да заприлича, да бъда зимата, ала сърцето ми да си остане на момиче, да бъда зимата, ала сърцето ми да си остане на момиче. Аз искам свиното им ледено, за първи път да се опаря. Луната още не догледала на своя гръб да натоваря. Аз искам огъня на устните, снега не стопля да ударя. Кристалите аз искам да изтръпна цялата на зимата, да заприлича, да бъда зимата, ала сърцето ми да си остане на момиче, да бъда зимата, ала сърцето ми да си остане на момиче. За втора година, мисля, участвате в Старопланински събор Балкан Фолк. Какво ви върна тук? Ами, харесва ми този фестивал и решихме пак да участваме и втори път в него. С какъв репертуар се представихте тази година? Три песни на Димитър Димитров музика, песента «Зимата» по текст на Петя Добарова и стари градски шлагери «Ех да пипна милиончето» и «Анастасия». Тези трите песни се представихме на този фестивал. Малко по-различен стил от градския изпълнявате. Да, изпълнявам и много естрадни песни. И просто за фестивалите подготвям и стари градски песни. По принцип те са ни по-малко в репертуара. Повечето са естрадни песни. Такива повечето сме подготвили за следващите фестивали, които са на морето, на
нали, за европейския и за световния. Стари градски има по една песен, ще се представим и пак с по три песни, само едната е стари градски песни, другата си е, са естрадни песни. Ей да пипна милиончето от държавната лотария, ще си разиграя кончето пред и цялата България. Няма вече найем от лихвари заем, с Богом вересия и сиромашия. Пусти я късмет, може да падне на моя билет. Милионче бре, чакам те в моето портмоне. Ей да пипна милиончето от държавната лотария, ще си разиграя кончето брек и цялата България. Ще си купя вила, два автомобила, радио, грамфон и къща с пет балкони. Де си ти късмет, няма ли да дойде моя ред? Пипна милион, ще живея като същи барон. Ей да пипна милиончето от държавната лотария, разиграя кончето брек и цялата България. С Богом злобна тъща и заложна къща, край на глад и мъка, край на футърлъка. Купих си билет, сляпе, знайте, пустия късмет. Щастието с блед може да се усмихне и на мен. С какво ви докосват естранните песни и как ги подбирате? Как си харесвате песни за репертуара? Ами, избора е специален в смисъл, че допада ни текста и мелодичността на песента. И така ги избираме и съответно и зависи и от автора. Имаме предпочитания към различни автори. Така. А кога се събрахте да пеете заедно? Ами това ни е втора година. Състава беше по-голям, но останахме от 7 човека, останахме 4. Болни са ни другите жени и най-вероятно ще продължим с този състав 4 човека. А преди пяли ли сте, всяка от тях участвала ли в други състави? Само едната жена участва в друг състав, Старопланинско ехо в Габрово. Иначе другите сме си много, преди много години са пяли в друг състав, но сега не. Аз също съм пяла в фолклорен, съм пяла и съм свирила на фолклорен състав, но това е нашата нова група от 2 години и смятаме да си развивам и нея. Нали, точно с този тип песни. До тук в Песни за душата слушахме изпълнение на група за стари градски песни и незабравими спомени Село Арбанаси и вокална група за шлагерни стари градски песни Славея от Габрово. Сега предстои да завършим с песен в изпълнение на неповторимата Виолета Балканска. Познавате я?
Тя е тази, която може да ви прикове пред екрана от първата до последната секунда на изпълнението си. Ще чуем Ловеч. Текст Васил Драганов, музика Виолета Балканска. От мен и екипа на Песни за душата, довиждане до следващата седмица. Днес пътува, но не се не вихта дълноза. Ловеч те тъжа и тъжи сгуба, ти си ми усмивка и сълза. Ловеч те тъжа и тъжи сгуба, ти си ми усмивка и сълза. Дъждове сред нощни тук валява, алаки от всичките ми скри. Тебе и звездица ми е спряка, слънце са ми две очи добри. Ловеч, ловеч, и мой град чудесен, смел с лега до горния Балкан. Ти во всяка радост и ми песен, в сагата си ми вечен бряг. Ловеч, ловеч, ти мой град чудесен, свел снега до горния Балкан. И во всяка радост и ми песен, в сагата си ми вечен бряг. Ти ме опивай, лето милват моето лице. Вера те при вечера заспивам, аз си будя в едно сърце. Вера те при вечера заспивам, аз си будя в едно сърце. Ловеч, ти мой град чудесен, свел снега до горния Балкан. И во всяка радост и ми песен, в сагата си ми вечен бряг. Ловеч, ловеч, ти мой град чудесен, свел снега до горния Балкан. И во всяка радост и ми песен, сагата си ми вечен бряг. И във всяка радост и ми песен, във сагата си ми вечен бряг. Във сагата си ми вечен бряг. Във сагата си ми вечен бряг.